is Evionico, helping both startups for placing self-service micro markets targeting the office sector and especially co-working spaces, by the way. And we are in the co-working space, networking premier Corpo Panorama. Thank you so much. And are you ready? Here's the mark. Okay, thank you. Sorry, much for my this Здравейте, казвам си Иван Иков и съм собственик на Helping Box OD, компания, която са, всъщност представлява и микромаркетинг обслужване. Извинявам се малко, за да се нещо да треска. Какво правим ние? Първите в България, в Източна Европа, магазини, концепцията магазинче за офис. Разработихме този продукт, след като пуснахме първите Healthy Vending машини, които са изцяло с допълнителни хранилници с POS терминали. Видяхме една ниша, която е свързана с това, че все повече корпоративните места за хранене и релаксери във всяко едно, във всяка една офис града и във всяка една компания ще се променят. И ние имаме това са изцяло магазини за обслужване, 24 часа available. Извинявам се, но да. Всъщност бизнесът ни е свързан с това, че предлагаме наистина Какво продавате вие? Вендинг машини или продукти? Всъщност ние продаваме продукти, имаме магазини на самообслужване. Представете си един вендинг автомат или всъщност няколко вендинг автомата поставени на всяко едно място във всеки един офис, където са с отворени рафтове. Всеки един от клиентите може да пазарува изцяло безкасово. И вие не поставяте щандовете безплатно? Всъщност ги поставяме безплатно. Безплатно? Да, безплатно ги поставяме. Даваме възможност на всеки един от служителите като social тип benefit. Всъщност компаниите го правят, за да може служителите, посетители, партньори да могат да имат голям избор от продукти и услуги, които им трябват по всяко едно време.